Връщам се, усрахме се. Много добре. Сега. Ела при мен. Ела Да. при мен. Ела при мен. Сега, като куче ще бяга пред детето си. Идва. Идва. Аре, Бяга така. мъни са, бе, браво. Мъни са. Той так гледа. Аре, вземи си. Велито. Аре, мърдай се. Мърдай. Аре, бегай, бе. Бегай, бе. Той те тършила. Бегай, бе. Мама. Ще се ловиш. Аре, бягай, бе. Бре. Се ето за... Уй, как пусна капан. Аре, излезе. Няма. Първо уби дядка. Къде е на този ключа? Дядката. Уби дядката. Идва. При мене? Не знам пред тебе ли идва. А още не съм го видял. Търси жена си, какво може да бъде? Ами аз ти казах, че си я търси. Без нея не може то. Взема електрошока. Сега да вземам на този ключа. Аз тук ли го обидвах? Къде е? Чай. Чакай. Ходи, бе. О, фак, и аз се качвам. Аз сега ще отида, добре ли? Къде си? Чай сега. А, О, в болтки, о. и чакай. Няма нещо по-различно. Аз да и целя ти. Я дай да умрем. Не, А, може е там да е той. не бе, аз... Не! Брат, на къде фърчиш то скрубър? Братле, я гледай. Не оцелих. О, брат, много си зле. О, тук не си чува на краката. Ама забравих да си кажа. О, братле, сейфки. Не ела при мен. Я ви сега. Magic. Братле. Как не му бе? И чакай, не се убивай. Аз съм пред теб. Почти. Я... Почти си при мене. Да, почти съм пред теб. Я дай електрошока. Не, няма да му... В тебе ли е той? Не, бе. Не, нали аз? Да дойде тук при мен. Кой имаш? Кой има там? Аре, бе? Ой, Ти си, братле. бабче, ключа. И аз се скача горе. Ма ти е езиката. Извиках я. Хайде, качвай се. Хайде ме електрошока. Я ти къде си? Ила. Този дойде. Ила тук, ила. Виж сега, дръж електрошока. Не го вземай, тъй направи. Да. 3, 2, 1, чакай. 3, 2, 1, вземаме го. Остави го пак. Остави го. Двамата имаме. Аз нямам. Остави го. Сега. 3, 2, 1, старт. Си го взе. Добре, давай. 3, 2, давай. Тъпли си, бе, тъп! Когато кажа, давай. Аре, отиди там. Кликни.
Чакай, Тук в аптека. кликни. Чакай, аз ще натисна и на двете. 3. Имаш ли? Имаш ли? Не. Как да нямаш в ръката ми? О, Чай сега. 3. Чакай. Имаш ли? да. Айде, вземи го А ти ще го вземаш от земята? Остави го Ама Остави го, ти казах Айде. 3. Дай. 3, 2, 1. О, дръжката е в теб. Не с мен. В тебе. А не с мене. А защо казате? Ма ти да знам какво играем. Играем бог. Ти не знаеш какво може. Давай пак. Не, няма да го знам. Айде, взема и клекни, бе. Какво има тук горе? То си играе. То си играе, Ашка. 3, 2, 1. Е, Аз не. Ти. Не. Я да се спомням. добре, дай да си чупим крака. Моля! Дядката там ли е? Гледай го, бе. Къде е? Дедушка. Какво правиш, братле? Тук откъде се взема, братле? Да, ма брат ти топки. Нали останахме тук, те ще на... Стоп, пак. Дай обиса. Не. О, знаеш, че ли ви Дай ново видео. Ново видео.